Здравейте, след всичките изсъхнали царевици, които видяхме, сега сме в централна Румъния. Вижте синята точка къде е, вижте Букурещ къде е. Ние сме около планините. Видяхме сухата част на юго-исток от Букурещ, където няма планини, каква е суша. Сега гледаме тук около планините, където има гора. Сега ще видим какво се случва по полетите. Дали са изсъхнали, дали не са. Ще видим разликата. Разликата е огромна. Надявам се да се успея да хвана колко зелени са царевиците. С скоростта, с която се движим, ще ми е трудно да ви покажа кочаните, но те наистина са нормални, големи, както бяха в Добруджа, в нашата част, българската. Отново, тук е, нали, около планините, по-високо е, съответно е по-влажно и по-студено, между другото. Като е по-студено, значи за царевицата не е добре, но заради това, че е влажно, заради това, че е валял повече дъжд, най-вероятно и тук, защото е планина, имаме такива резултати. Царевицата тук не е по-късна, ами е просто и по-зелена, с по-големи кочания просто. След малко ще попътувам и още малко по-напред и ще ви покажа още царевици. Не са тук някакви единични полета, ами си е масово тук навсякъде. Просто ето вижте отново около къде точно се намираме. Ето е Румъния, ето е Букурещ. Вижте къде сме, синята точка, около планините сме. Това зеленото, което е извитото, отляво по средата и отива нагоре. Това всъщност е, може да кажем, че е част от Стара планина, защото тя тръгва от тук и ето така прави нагоре и след това отива нагоре и отива в Словакия. Доста интересно. Тук сега свършиха царевиците и започнаха хълмчета, но пак виждате, показах ви хълмчета в юго-источната част. Виждате тук как е по-зелено, има повече храстчета, повече дървета, повече зеленина, тревата е по-зелена. И точно това трябва да се опитаме да направим навсякъде, да има повече зеленина, повече дървета, повече неща, които да охлаждат въздуха, а не една гола опустошена местност, която няма едно дърво и после защо не вали. Отделно наводнения се случват до голяма степен точно защото няма дървета, които да спират и разбира се, защото почвата е обработена. Ще ви покажа след малко още царевици. Ще намерим, ще има. Просто сме тук някакъв по-висок хълмиста част, където няма. Но наистина е много красиво. Точно тук, където са планините, горите, е много по-свежо, е много по-красиво и приятно. Така, ето ни сега малко по-нагоре. Продължавам обиколката. Само да опитам да фокусирам и да намеря царевици. Там далечината имаше една. Тук е доста високо и доста планинско. Ето сега излизаме тук в планината, където е малко като в Алпите. Ето така, там е царевица. Виждате зеленее.
Ето я. Сега ще отидем по-близко до нея. Не знам дали ще успеем да видим кочана или... Ето там от среща също има царевица. Виждате така по-зеленичка. Ето тук още една. Ето е тази. Която ето там сега ще видим люцерна. Балирана. И пак тръгнала да расте. Защото е влажно и високо. Вижте тук колко е зелено. Има различни царевици, има и по-зелени, има и вече тръгнали да спират вегетацията. Но царевиците са съвсем нормални и хубави, с доста бройки са ги насяли и тук. И въпреки това са си направили доста кочани. Отиваме към Словакия и после към Полша. Там ще снимам също малко. Хубави царевици доста. Тук е височко, планини, както видяхте на картата. От всякъде са планини. И хълмчета, и тревички, и птички. Ето ни вече в Унгария. Влязахме преди малко. Виждате синята точка. Пътуваме към Будапеща. Сега ще ви покажа малко полета. По-сухичко е тук в Унгария, спрямо Румъния. Много по-малко кори, може би е по-ниско, по-равнинно, не знам. Ето още малко, тук сме 10 на 15 минути по-напред. Посока Будапеща, Оржената царевица. Преди малко видяхме един фермер женеше слънчоглед с много стар комбайн. Видях едно поле с чушки и слънчоглед имаше долу-горе средно хубави. Ето още един слънчоглед. Царевица, много зелена, тази е за силаш сигурно. Не знам дали се видя. Ето тук още една царевица. Още царевица. Отзад също царевица. Люцерна имаше не малко. Ето още царевица, ето слънчоглед. Още царевица. Тази почти изсъхна. Голямо поле. Ето слънчоглед още. Като в България, може би е малко по-слабо и сухо, отколкото в България.
Пак зависи в кой район, нали, но като цяло, гледайки слънчогледа и пиките, ми се струва, че 200 кг ще е така максималния добив. Може би 250. Ключерната е зелена, обаче доста. Не знам дали имат поливно земеделие тук, точно където съм сега. Царевицата е висока, леко е полегнала, доста вятър имало някакъв момент. Тук там има засадени дървета покрай магистралите, но не много. Мизерия като в България. Магистралата има обаче доста хубава, тут в момента няма нито една дупчица, нито една вълничка. Ето тук е подготвено за пшеница, може би е засято вече. Или ще бъде засято скоро. Но основно царевица и слънчогледи. По-малко са пшениците. Доста малко. Като процент. Не е като при нас. Видяхте в Полша сме. Тя се вляза. Царевицата е зелена, зелена, зелена. Почти все едно е поливана. И то навсякъде е така. Не знам колко той ще имат и колко е влажно и как са на почвите, няма представа. Но виждате как са зелени царевиците. Ето ни малко по-нагоре, още малко царевица. Около 15 км по-на север, посока Варшава. Ето едно поле с пшеница, което вече е насято. Ето ни още 10 км по-нагоре. Ето пшеница. Рапица. Отново пшеница. Вижте, на места пшениците са вече затворили. Мисля, че тук има известно количество колеги, които прилагат на мотил. Видяха ми се няколко полета. Виждам спрямо Румъния и Унгария, тук така ми струва, че повече. Така забелязвам полета отделни. Това тук е самосев най-вероятно. Още малко по-нагоре. С някакви опитни полета, мисля. Малки парцелчета с различни култури. Прави ми хубаво впечатление, че навсякъде, ето виждате дървета засадени. Ето ни малко преди Варшава. Искам тук да ви покажа едно поле, което е с пшеница или ечемик и нещо много интересно и много важно. Оборска тор. По пътя насам на много места видях оборска тор. Тук хората не са глупави и се използват. Ето там виждате са започнали дръвчета да засаждат около блока. Тук е също важно. Една горичка, която е проредена. Борова горичка. Проредена е, разредена е и отдолу широколистните дървета са тръгнали. Малко кадри от Варшава, столицата на Полша. Виждате дървета навсякъде, въпреки че и тук са правили подмени
и са все още малки. Общо взето дърветата въобще не са много и въобще не са огромни, каквито би трябвало да бъдат, за да могат да охладят целият този бетон и цялата тази жега. Естествено Варшава е по-на север от България и не е толкова горещо, колкото при нас в България, но въпреки това виждате самите дървета, малко или много, не са в перфектно състояние. Сега сме началото на септември. Искам да ви покажа мулча. Ето тук. Ето вижте. Под мулча е страхотно. Важно. Растенията под мулча се чувстват страхотно. Млади, нови, засадени и въпреки това се чувстват много добре. Вижте ги. Има и тук теме плевелчета. Мулча не е много дебел и затова пропуска плевели, но е прекрасен. Вижте го, дървения чипс. Прекрасен е. Така искам да ви покажа, тук отзад са засадили доста храстчета. Доста красиво тук. Отново са мулчирали и са засадили тревичка. Доста е готино, поизсъхнала на места, но като цяло е супер. Красиво е, велоалеи навсякъде. Може би не навсякъде, тук са главните, но доста културно, доста възпитано и хората се държат общо взето нищо общо с България, Румъния и Унгария. Доста по-хубаво и по-културно. Така, ето ни в Литва. Преди малко тръгнахме от столицата, Вилнюс. И сега ще се опитам да ви покажа малко полето е тук. На няколко места видях, мисля, че арабец засята поникнала. Нещо много интересно видях. Голямо поле, може би 50-100 декара или повече с индустриален конок. Или може да не е бил индустриален, не съм сигурен какъв да си беше конок. Както и да е, доста зелено, доста красиво. Столицата не ми хареса, на мен имаше си покуци по улиците. Не беше кой знае какво, очаквах повече. Но това не ни интересува, нас се интересуват полетата. Какво се случва тук, какво правят, ето пшеници. Оженати ниско, както навсякъде, стандартно. Ето там далечината може би една пшеница. Ето още една пшеница доста го, или може да не е пшеница, не може грах да е това. На грах ме прилича. С камерата много не може да се види, но самосев пшеница. Още самосев пшеница навсякъде. В далечината е балирани слами, бали. Още самосев пшеница, още самосев пшеница. А може някакви покривни култури да бяха, защото не беше само пшеница, имаше някакво бобово. Може би беше бобово. Доста дървета има навсякъде, доста е зелено. Царевица, доста зелена. Виждате. Ето. Доста зелена. Като че ли е засилаш, но най-вероятно не. Просто е по-късно засята и може пък и засилаш да.
Ето ни сега на изхода на колегата се пшеница или ечемик. Нещо такова. Обработено. Тук вижте колко е сухо. Това поле съседното вече е понигнала пшеницата. На места е рядка, въпреки всичките обработки. Той има още време, но въпреки всичките обработки пак е рядка. Ето 100 метра по-напред, след колегата, който сееше пшеница. Тук отново имаме засята пшеница, но отново доста неравномерно. Виждате и назад как е неравномерно. Толкова обработки, толкова неща и пак не е добре. След това е люцерна, може би. Пак почва гора. Тук имаме гора, полета, гора, полета. Доста зелено. И сега след малко ще почнат пак полетата. По-напред. Така една готина табелка. Не видях какво пише. Ето отново тук люцерна, може би. Ето долу пшеница. Този път доста добре нареден. Не беше самосев, личеше си как е минава на сеялката. Беше да се. Тук пак гора. След гората, ето още малко люцерна. Отзад пшеница, току-що засята. Една крава се мотае с цистерна, 2 крави. Шита и люцерни са това. Люцерни. Люцерни. Много люцерни. Явно повече животни имат и тук повече люцерни се гледа. Едно коте скита в храстите, ето кошената пшеница и плевели тръгнали. Ето отново люцерна. Ето тук засята съвсем скоро пшеницата. Много неравномерно се получават с тия обработки. Поне тук в момента едни петна, тук е тръгнала пшеницата. Отстрани я няма никаква. Наистина не разбирам защо трябва да си причиняваме тия главоболия с обработките. Ето тук вижте как е неравномерно тръгнала. Уж с обработки, уж за да стане хубава сипата. Вижте колко е зле. И петна, какви участъци. Тя ще тръгне сигурно и там. Но там отзад има едно поле голямо. Ето тук. Обаче е много красиво отзад тия къщички. Просто гледайте. Искаш да живееш там. Още пшеници. Пшеници и люцерна. Аз тук царевица само една-две видях. Слънчогледи никакви. Ето още една. Това е рапица, може би. Да.
семейството на рапицата. Ето. Как се казва с върху рапицата. А тази е много тилска. Върху предна година, върху пшеница сигурно. Браво, браво, много тилско поле, браво, вижте как са останали стъблата. Ей там в далечината има една царевица, зеленото, което това е царевица. Отново малко гора, пшеница ужената. Насята отново неравномерно тръгнала. Ето и тук. Много неравномерно. Сеялките ли са зле? Не мога да разбера, но при новотил като че ли тръгва много по-равномерно навсякъде. Вижте колко е петна, какви петна, какво. Просто за мен лично това не е фатално със сигурност. Но при толкова обработки само и само да се получи добре сидбата, да се направи семената легло и накрая неравномерен посев. Ето колегата дискова. Ето още къщички готини. Ето база, отзад пак дървета, къщички. Пак гора, паркче някакво. Ето пак. Тук даже не е поникнало още. Доста бути, доста разбито, не са правили много обработки. Така само с едно дисковане, като че ли сеят. Някакви минимални обработки. Вижте как е на бути, не е като при нас да дисковаме по 50 пъти. Което е добре за почвата, разбира се, да не се дискова много пъти. Но пшеница, това е някаква детелина тук, която се коси сигурно и тя. Лунен пейзаж. А не, това е пшеница. Пожената пшеница. И тръгнали малко плевери. Ето там колегата нещо прави. Култивирали своите сомени бали. Базичката. Приятно културно. Няма много тил, за жалост. По-малки са фермите, според мен. Ево тук колко красиво нещо.
Доста красиви къщички. С тези червени покриви са чудесни. Оборска торта, разпръскваща ремарке, овце пасат. Брезички, поясче от брезички. Крава. Ето ни. Пътуваме за Рига, което е столицата на Латвия. Отново пшеница насята. Отново хубави спретнати каштурки. Отново много пшеница, тук там е люцерна, никаква царевица почти, слънчоглед пък изобщо. Много спретнати каштурки, парници, градинки около тях. Виждате, ето там зеленчукова градинка са направили. Доста е равничко, с леки хълмчета, много красиво. Стари къщи, горички, овощна градина, пшеница рано насята и доста добре тръгнала, въпреки че пак е неравномерно. Но това е положението. Тия сялки с тия обработки това правят. Много е приятно, много е зелено, много е свежо. И отново дъвчета, отново тук пшеница в жената. Имаше зеленчуци на места, ето тук зеле. Доста стари машини използват като цяло. Честно казано, при нас изглежда доста по-модерно от към техника, която използват за сейдба и за жътва и така нататък. Но къщичките са им страхотни. Пшеница, ожъната, отзад зеленото е насята сега пшеница. Не, това не е пшеница. Това е кръстоцветно мляко. Ето ги. Тук е заблатясало полето, големи коловози от тракторите. Очевидно не е наутил. Хамбари. Къщички, малки фермички. Тук пшеница засята с минимални обработки. Може би след царевица беше. Личаха си още кочаните. Тук поле с сложената пшеница.
страни. Преди Рига. Пътуваме до Рига и след това от Рига пътуваме нагоре, отиваме към Талин, столицата на Естония. На църква отзад може. Едно градче малко довеснило. Зелено, приятно. Пътищата са много добри. Няма вълнички, няма дупки, няма неща като при нас. Възпитани, спокойни хора. Едно огромно поле с детелина. Видях една сърничка, буквално на 10 метра от пътя, даже по-малко си хрупаше. Ето косена и поддържана. Ето ни малко по-нагоре. Продължаваме по-висока Естония. Ето едно доста много пъти обработено поле. Тук, откакто сме влезли в държавата, през половината време имаше гори, паркове. О, вижте какъв е стол. Вече сме почти в Талин. Така начина пшеница исках да ви покажа. Но откакто сме влезли, само гори, само къщи, само паркчета, подредено, изчистено, вижте колко пъти е окосено. И това е някакъв главен път, обаче някакъв такъв супер малък, няма въобще такива големи магистрали. Ето тук много птици. Барус. Тук може би засято вече пшеницата съвсем скоро. Тук само се коси. Това, което ме направи впечатление, че навсякъде има гори и също време видях само един или два тира с дърва за толкова много път през 3 държави, за разлика от България, където всеки ден виждам по 5. Тук е пшеница, пожената и оставена. Тук може би пак е засято. Личат си на сеялката каналите. Автомузей. Стари автомобили. Много подредено, много чисто. Естония, мисля, че 1/3 от територията на България и е 1/4 или 1/5 от населението. Тоест по-малко жители има на квадратен километър спрямо България. Но гори навсякъде. Много красиво. Така, Люцерна. Ето отново гора. Гъста. Ето тук има едно поле с култура, която не знам какво е. Ето пшеница засята. Тук сигурата доста по-добре е станало.
Ето тук отново почвата е доста по-прибита, даже камъни са излязли. Много обработки тук правят явно. Поне този стопанин. Пшеницата само поне като за стартово е доста добре нареден. Няма такива дупки, пропуски. Сигурно е дисковал няколко пъти или с някакви други машини минавам. Ето тук отново трева, която се коси. Доста косят между другото постоянно. Сигурно по 3, 4, 5 пъти. О, тук един от смърчове около двора. Имаше ограда, много широка, примерно 2 метра. И се поддържа като жива ограда, жива зелена ограда. Смърчовете са вечно зелени и тук в този климат на север растат много добре и ги има навсякъде. За първи път виждам царевица. А тук е пшеница лъжаната. Или рапица по-скоро е било и само след май има рапица. Не знам дали се вижда много. Явно царевица седят, може би за силаж беше. Ето тук още малко пшеница. Тук пак трева за косене. Малко соларни панели. Преди малко видях една покривна култура. Беше не много висока, синап и още 2-3 бита имаше някъде. Ето отново гора.